VVI се нареди сред компаниите, които предлагат едни от най-иновативните продукти на българския пазар. На специализираното изложение Бата Агро, земеделците бяха впечатлени от сеялка за директна сеитба. Представяме ви една от най-уникалните сеялки в България с най-голяма гъв прорез от 45 градуса. Сеялката Waving притежава редица преимущества като технологично оборудване, сред които самостоятелни каучухови притискащи колела, два реда работни органи с 1 метър заравящ механизъм, патентован GD орган. В настоящата машина са представени революционни промени спрямо добре познатата технология монодиск с пружина. Новото и уникално предложение от Waving Machinery е патентования ъгъл прорез в комбинация с хидравличен натиск на всеки работен орган. Посетителите на панаира се убедиха в уникалността на машината без аналог на пазар. Нейното ноу-хау и уникален дизайн на работния орган е благодарение на взаимната работа на агроинженери и земеделци от Великобритания и САЩ. Или с други думи казано, това е една машина създадена от земеделци за земеделци. Вижте защо земеделецът Георги Станев се довери на сеялката Waving на VVI. Решихме да преминем към по-щадящи за почвата технологии на обработка на земята, именно към no-till. Най-важното нещо в no-till технологията е машината, с която се извършва сеитбата, защото това е основно действие в самата технология. Така започна и моето проучване на различни машини, които са способни да извършват с необходимото качество сеитба върху необработена почва. Една от машините, върху които се бях спрял, е именно Waving. Като в тая машина основно, което ми хареса, е иновативния и в същото време изключително прост и лесен за обслужване работен орган. Това е двойно дисков орган под ъгъл спрямо почвата, което действително позволява изсяване в доста трудни условия. Почвите около Ямбол са тежки. В сухи условия стават изключително твърди. Завалили, те са клисави. Именно при такива условия работи Waving, сподели земеделецът. Факта, че машината е с хидравличен натиск, достатъчен натиск, гарантира от една страна, че ние ще можем да извършим сеитбата във всякакви условия, включително в такива тежки и сухи почви. От друга страна, точно тези почви при най-малкото увлажняване стават изключително лепкави, изключително трудни за работа. Но самия факт, че сеещия орган е доста изчистен от към допълнителни елементи, гарантира, че той в едни такива трудни условия ще може да работи безпроблемно, без съдръствания, набирания и запушвания на семипроводи и трудности от такова естество. Конструкцията на този работен орган, факта, че са два диска и само два диска, без допълнителни движещи се неща около тях, гарантира и дава така основание да се смята, че те биха се справили в такива условия и де-факто ние го изпитахме на тази пролет, първите си идби. Видяхме, че в условия, в които досега определено ние не сме можели да работим, да сеем, да излизаме на полето с тая сялка, успяхме да извършим си идба, ето доста качествена си идба. Георги Станев казва, че е изключително доволен от сеялката Waving, след като е засял през пролета грах и кориандър. Имам изключително равномерно поникване на граха и на кориандъра. Дори кориандъра направихме експеримент, ползвахме в конвенционално обработена площ и директна сеитба. Мога да кажа, че се справи перфектно и на двете места. От опита ни до момента мога да кажа, че е гарантирано, тя се справя перфектно в условията, в които работим точно ние. Като производителност, въпреки че no-till технологията изисква значително по-ниски скорости на сеитба, сеялката е достатъчно производителна, дори на пролет успяхме да сеем над 300-350 декара на ден. Има изключително автономност, големи бункери за семена, за торове. На есен земеделецът ще направи първата сеитба на пшеница със сеялката Waving.